всъщност още от детска възраст. Така че тя ме открила през годините и ми помагала да имам търсенията в пространството на духа. Поезията ми помага и в правото. Преди всичко това е съвършенства психологически усет към фактите, а наказателното право е свързано много с живота и с случването в живота. От друга страна, поезията ми помага да се изразявам по-прецизно, по-правилно и да усещам богатството на езика. Поезията ми помага и с това, че когато съм натоварена от някое тежко дело, тежко престъпление, имам пространство, в което да се смиря и да намеря отново в хармонията. Така че взема се допълват. Всеки човек има някакво изгодно вдъхновение. Кое е ваше? Вдъхновенията ми зависи от периода, в който се намирам. Основно се вдъхновявам от морето като пространство. Песента също присъства като характерен поетичен образ, въпреки че песента не е мълчалив сезон. Но тъй като много често пиша, когато съм в меланхолично настроение и есенната образност като че ли успява да побере съдържанието на едно такова национално усещане. Зареждаме в хоризонта, пространството, както и днес името ми да и вятъра. Въобще усещането за свобода. Като казвате море, останете да прикладе респирация, очитва читателят към размисъл. Доколко лирическият субект се пада с вашата същност и каква е ролята на любовта в живота? Ролята на любовта вчера беше празник. За всеки човек, да кажа, много значимо. Фактическата поезия ни извисява и помага да бъдем повече себе си. Като имам предвид не само интимната любов, но любовта в най-различни измерения. Дори любовта към себе си. И тъй като вчера беше празник на любовта, преди да продължа да отговарям на въпроса, бих искала на всички да пожелая винаги да имате потребност от това чувство, винаги да ви извисява и да има хора, които да обичате и кой да ви обича. Това е, мисля, че смисълът на нашия живот, да се обичаме и да бъдем обичани. Така като че ли постигаме и хармонията, от която имаме нужда и повече си харесваме себе си. Така любовта е основна муза в поезията. Винаги пребиваването в това усещане е потребност да се озове в някаква по-извисена форма, в това е поезията, защото това е много силно лирично чувство. И така, поезията има пространство, има думи, има и образност, което може да види динамиката на това усещане. Доколко съвпада лирическия с с твореца. Повечето стихотворения ги пиша след реално преживяване, така че бих казала, че съвпада. Обикновено с поезията опитвам да си смиря, да се опиша, да спася себе си, когато съм контентна и тъжна, или пък когато съм източна. Просто поезия се пише, когато творецът е пребивава в едно такова състояние на взривяване, когато не може с обичайните думи, средства и преживявания да се обясни нещата, които се случват около него. Много хубавото и много лошото. И тогава вече съм казала в едно мое интервю, намирането на точната дума и на точния образ е като една въздушка, просто който си отдъхва от напрежението, което е изпитвал преди това. Много интересен от творчески ефект. Излизане от обичайната роля, от дялото мисли роли и навлизане в повече дълбочина на личността. Просто се постига една такава
състояние на самотение, което имат истинските думи. И има и такова едно състояние на предпоезия, което аз го характеризирам като една особена тревожност. Искаш да изразиш нещо, а още не си усетил